Мамо, това е първият ни ден заедно. И от тогава правиш толкова много неща, за да бъда здраво и силно. Но най-вече ти вземаш всеки ден по една таблетка фулацит, още преди да се появя аз. Така с помощта на фулацит се развивам нормално. Благодаря, мамо, за обичта и грижите от деня, в който сме заедно. Благодаря и на теб, фулацит. Фулацит. За нормалното развитие на твоето бебе.